Здравейте, приятели! Започваме днешния епизод на Контракоментар. Днес мой събеседник ще бъде журналиста, известен ви и от телевизионния екран, но с едно голямо преимущество, пишещ журналист Веселин Стойнев. В Business Global в момента е основно ангажиран професионално, но също така и колумнист в Deutsche Welle. С него ще говорим за речта на президента. Какво каза днес на връх Шипка държавният ни глава Румен Радев? Ако щете, дори не само в актуалния обществено-политически контекст, но и в исторически контекст, не само от най-новата ни история през последните 20-30 години, но и в един малко по-дълъг мащаб погледнато, какво всъщност направи днес президента Радев. Припомням, че днес е годишнина от епопеята, Шипченската епопея, върхът на който славните ни опълченци защитават, героически защитават на практика идеята за свобода на българския народ. На днешната дата, президента Радев говореше за 3 март. Моето впечатление е такова. Какво обаче каза, какъв е политическият контекст на думите му и какво на практика отправи като послание президента Радев, това е темата на днешния разговор с журналиста Веселин Стойнев. Преди това, разбира се, бъдете активни на канала, споделяйте видеото, слагайте лайкове, пишете коментари, ако съдържанието ви харесва, поканете свои приятели да гледат този или всеки друг епизод, тъй като колкото по-активни сте вие на канала на Контракоментар, толкова по-голям е шанса и толкова повече YouTube ще предлага съдържанието на хора, които още не са стигнали до Контракоментар и не са чули коментарите на моите събеседници и ваши гости всяка вечер. Освен това, вашата подкрепа е изключително важна. Благодарение на вашата подкрепа Контракоментар не слиза, не изчезва, не пада от ефир или от YouTube. И аз съм ви благодарен за тази подкрепа. Разбира се, тя може да бъде оказана по различни начини, през Patreon, през PayPal, през платформата YouTube, опцията членство в канала Revolut също така. Или, ако ползвате другите две възможности, Super Chat в момента на излъчването, живото излъчване на епизодите, или Super Thanks, когато гледате епизодите на запис. Благодаря ви за подкрепата. Всеки един жест е важен, тъй като наистина проектът съществува благодарение на вашата подкрепа. Освен това, Контракоментар може да бъде място и за вашата реклама, както е място за рекламата на културния център Г8. Едно изключително приятно място, с на практика две места в София. Културният център Г8 е място за европейско художествено независимо кино. Вижте техния рекламен спот, вижте им програмата, изберете си някой филм и 2 часа от свободното си време може да прекарате, гледайки някой хубав европейски филм. Художествено независимо кино. Намират се на улица Гласна номер 8 в София. Уебсайтът има изписан на клипа. Вижте го и веднага след това започваме разговора с днешния ми събеседник и ваш гост. Това бяха Г8. Ето го и моят и вашия гост тази вечер, Веселин Стойнев. Здравей, добър ден. Здравейте на всички. Благодаря за това, че прие поканата за този разговор. Аз обичам предварително да имаме достатъчно време да обмислим събитието, тъй като всеки анализ в първия момент рискува да е непълен, а понякога дори да допуснем грешки при интерпретация на събитията, така както, примерно, при значимите криминални събития, като убийство на Алексей Петров, известен с прякора си трактора. По-скоро версиите в момента, кой го убил и така нататък, трябва да изчакаме известно време, да видим информацията. Но въпреки това, речта на президента е нещо, което е актуално, но в същото време и исторически има историческа препратка. Той неведнъж е говорил и други държавни глави са говорили на тази дата. Достатъчно познати са и двете събития, и Шипченската епопея, и 3 март като дата, а тя сега актуална и заради идеите за промяна на Конституцията. Но ако тръгнем директно от събитието,
Първият ми въпрос към теб е, президент Радев говореше ние няма да позволим, ние няма да допуснем. И това беше един от основните му рефрени. И аз си зададох въпроса, всъщност президентът Радев, като говори ние, първо лице множествено число, той изолира една част от българския народ. Тези, които евентуално не мислят като него или не споделят неговите политически, обществени и исторически възгледи. Но това е нетипично поведение за държавен глава. Оттам да започнем. Говоренето за него, да. Защото това не е първото му... Би казал, това е втвърдяване на една линия, която той поде отдавна, всъщност поде още с слизането си от власт и съставянето на новото редовно управление. Румен Радев, като казваш да не бързаме, аз лично във Фейсбук веднага коментирах, като написах, че Румен Петен, както го наричам, защото това е българския маршал Петен за мен отдавна и в твоето студио сме го говорили, колаборационист известен, лидера на правителството в Виши на окупирана Франция през 1944 година. Румен Петен за пореден път си приписа така статута на пръв патриот на републиката, но наистина по-важно е друго, не това дали си татуирал Ботев и Левски на пръстите, дали си развял най-високия байряк. По-важното е, че Румен Радев взема поста наистина на пръв човек в държавата, който говори от най-високата камбанария. И вместо да обединява, да олицетворява единството на нацията, което му е призвание по конституция, той всъщност постоянно чертае някакви имагинерни разделителни линии. Той казва, ние, които сме тук, и тези, които не идват. Значи, сякаш целият български народ може да се събере на шипка точно в този ден. Сякаш тези, които не ходят на шипка или не ходят всяка година, са по-малко патриоти от него. Сякаш тези, които не искат 3 март да бъде национален празник, но не да не бъде празник и да не бъде важна част от нашата история, са някакви долнопродобни майкопродавци, т.е. предполагам, че следващия път и тази дума ще използва. Да, Родо, безродници вече... Тези като мен, които предполагам и като теб, които искат българско усилие да бъде българския национален празник. Нали се хвалим, 14 вековна вече история държавна. Какво е това нещо? Както каза Радев, той подчерта, цар е освободител, войските на цар е освободител. Какво означава пред паметника, пред парламента, върховния орган на държавата да гледа този чужд император, каквато и заслуга да има за нашата страна. Така че това беше изключително грозно, поредното грозно поведение на президента, който с ред манипулация, ако искаш, после може да вървим и по други части от накратката му реч, защото те бяха с ясни политически конотации, той се заяви не просто като един лидер на опозиция, на практика спрямо редовната власт, което е съвсем нормално, макар че пак не приляга на един президент, сме го виждали много пъти, но в случая той наистина извършва едно национално предателство, разделяйки българите на баш патриоти, такива като него и възраждане, и други, които видите ли били някакви родоотстъпници, фалшиви европейци и непатриоти. Това е най-малкото е... Наистина аз вече си мисля, че вече е въпрос и за импичмент това нещо, защото това подрива националната сигурност. Това дълба е изкуствени разделителни линии в българското общество, там където ги няма. И те се правят от най-високото място, от президента на републиката. Аз съм си подготвил с снимки, ще илюстрирам от неговата реч. Ето, например, сега ще минем през нея не в хронологичен ред на произнасяне на думите, а акцентите, които аз съм избрал в няколко скриншота от публикуваната от него в профила, поддържан от президентство във Фейсбук, реч. Може и да има някакво разминаване между нали, буквалния словоред, който използва говорейки и това, което е публикувал като съдържание, но ето, например, в този цитат, скъпи сънародници, днес ние казваме не на пълзящата цензура, на доносничеството, на подмяната, на скандалите, чрез които се прокарва проект за похищение на Конституцията. По-нагоре той говори за сглобкаджийството. Сега, тук, според мен, това са явни препратки към политическото говорене на парламентарно представени партии. Доносничеството е речник в термина на Възраждане. Сглобкаджийството, макар и стъпващо върху цитат от СМС на Лена Бориславова,
като политически контраргумент се възприе също от Възраждане, от БСП и от други партии. Тоест, Радев говори на електората на тези партии, опозицията в момента в парламента, която аз бих определил като проруска, опитва ли се да разшири по някакъв начин според теб ветрилото на политически речник, ако използваме, нали, на така политическо говорене? На кого говори Радев? Радев говори на всички, които са извън тези партии в управлението. Той се опитва да се заяви като така, хайде да използваме същата дума, като муфата на една нова сглобка. На сглобката на опозицията. Тази опозиция в момента е Възраждане, БСП и личните привърженици на Радев. Едва ли в нея влизат и онези, които поддържници на ПП, ДБ, дори ГЕРБ, които не харесват тази сглобка. Всъщност сглобка, аз не се притеснявам от тази дума, тя добре описва това, което самите участници в управлението наричат не коалиция. То си е парекселанс коалиция. Независимо дали е подписана, независимо дали е изключена, след като за едно правителство стои някакво парламентарно мнозинство и продължава да го поддържа, това е коалиция. То просто няма друго измислено в управлението. Или си правителство на мнозинството, или си на коалиционно управление, има служебно управление, така че няма друго. Дали ще се нарече сглобка, да, окей, но това, което прави Радев, също е сглобка. Дали ще се нарече ротация, управлението, това го има на много други места. Впрочем, като стана дума за Румен Петен, да кажа, че оригиналният Петен, маршал Петен, е всъщност един от първите автори на военната ротация. Той е известен по време на Първата световна война и затова обичан от френските войници. След дългите окопни борби, известен с окопни боеве и прокисване буквално в калните окопи. Е, това е било типично за Първата световна война, нали, окопни. Той измисля ротирането на тези от първия, от първа линия да минат в тила и после обратно и така нататък. Тоест, задейства се една ротация за освежаване на войските, да могат да си починат, някои отиват дори в отпуск и така нататък. Така че, дори оригиналният Петен все пак има някакъв принос, нали, за разлика от нашия, който за сега не виждаме никакъв принос да е създал, освен че използва, освен сглобка, доносничество. Това е израз от комунизма. Какво значи доносничество? Кой на кого донася? Тук аз не виждам. Костадин Костадинов се беше оплакал, че Да, България в предишния парламент, и той наричаше, тогава я наричаше Да, Украина, след това я наричаше доносническа България, да, била донесла на украинските служби. Всъщност той скри позора си в това, че получи черен печат от украинците, когато се опита да влезе в страната, и го изгониха, защото за тях той беше ясен преди всякакви списъци, които тази година се развяха, той беше известен руски агент за тях. И позорно го изгониха. Това просто беше огласено в България. Позорното е, че българските служби не го огласиха. Така че, ако това е доносничество, може би Румен Радев и Костадин Костадинов в едни други времена биха били едни достойни Павлик Морозовци, защото са донесли на своята страна и на своето гражданство факта, че един човек защитава чужди интереси в една война, в която ние сме от другата страна, защото Русия ни обявила за неприятелска държава. Не сме обявили ние. Така че, просто да... Това са едни такива елементарни инсинуации, които са твърде ниско ниво на един президент. Той не може да работи с жаргонен език, и то с език на една креслива опозиция, която в нейни посестрими е под забрана. И Алтернатива за Германия в Германия подгорена отдавна се опитва да я обявят за противоконституционна. И в Гърция преди години още се срина движението, профашистското движение Пет звезди, Златна зора, извинявам се, която беше доказано, че е криминална структура. Имаше осъдени цялото ръководство за убийството на един човек и бойна традиция други. Тя приключи. Така че мисля, че пътя на Възраждане е същия. Стига, разбира се, да не се стигне до някакви други решения. Да не напомням тук за един футболен матч. Това исках да ти кажа аз. Натам исках малко да отклоня разговора. Като стана дума за Костадинов, известен с прякора си Копейкин, той добави към своята медийна слава с един статус, който скоропостижно изтри, в който си позволи лукса
да нарече, макар и ултраси, макар и хора с на моменти така гранично поведение по отношение на реакциите по време, преди и след футболен матч, но феновете на един от славните български отбори, синия, Левски, да ги нарече ничери. Наложи му се бързо да изтрие този свой статус или да го скрие, не знам точно какво стана. Тъй като малко неговия Делян, кандидат кмет, се опита да замажи, да каже, че не всички, преди малко го чух по радио, така ли? Че не всички симпатизанти на Левски, те не ги слагат под топ знамената и така нататък. Аз мисля, че направи най-крупния си гаф Костадин Костадинов, защото, така да се каже, се записа в един много сериозен списък, ако той така обича да вади списъци. Мисля, че списъците на Левски Запад, без да пострекавам към нищо, да, държа да подчерта и даже да кажа, че пак ако говорим за Гърция, Константинос Мицотакис тези дни взе много крути мерки срещу футболните хулиганства. Да. Каза, че направо ще ги национализира. Да затварям скобата. Костадинов направи най-крупната си грешка. От тук нататък, защото Левски, извинявайте, аз като един фен на Левски, да кажа сега пак да не го крия, е най-масовия отбор, с най-голямата членска маса, с най-голямата енергия. Да не говорим, че той носи името на Апостола на свободата, който е най-безпроблемната, най-неоспоримата личност в българската история. И ти точно, който си руски патриот, каквото и да означава това, да твърдиш, че някой друг е еничарин, при условие, че точно ти си еничарина, нали, е такъв автогол, че просто не мога да си представя нещо друго. И призовава, видите ли, там били имало жени много, впрочем след 22 часа те не трябва да са там, дори кмета Фандъкова го каза, за разлика от областната управителка, от Продължаваме промяната, която написа ни глупости, но да не я правим популярни нея. Да, да, окей. Да отида да защитава като истински мъж тези палатки, да видим това как ще спори с феновете на Левски Запад, например. С много, така наречените от него еничари, да. Интересно ми е, да, с тези еничари как той ще спори. Вербално и по всякакъв друг начин. Така че това нещо той, мисля, че няма да му се изтри от биографията, той ще спи като печата от украинските служби. Да, това не е просто да се... Не е просто да се обявиш. Няма израза ничери, има един по-хубав израз от турски, да? Дюме. Дюме е човек, който е ренегат, който си предава вярата. Така че, може да кандидатства и за дюме, и за ничерин. Политическата интерпретация на израза, как беше? Дюме, нали така беше? Да, дюме. Дюме, да, дюме, точно така, благодаря. Съпоставена с неговата кариера, минала е през няколко партии, дори е бил кандидат за евродепутат, а вероятно сега ще издигне, ако не себе си, то неговата партия със сигурност ще издигне кандидати за Европейския парламент. При целия му антиевропеизъм на Костадинов е точно изпълва със съдържание, в политическия смисъл това, този термин дюмне. Дюмне, да. Продължаваме нататък, да добавя нещо без, нали, да продължаваме темата. Освен ако ти не искаш, това не е просто да се обявиш за фен на червения отбор, нали, като контрапункт на синия, при страстия футболни. Тук той се конфронтира директно с агитката не на футболен принцип. Нали. Той се конфронтира с най-запалените поддръжници на Левски на такъв на личностно определящ принцип, нали, ценностен принцип. Тук вече не е само единствено просто футболни, сините срещу червените и кой е по-добър, кой има повече титли, кой има повече голове. Така че наистина, както пишете ти от фен-клуба на Левски, политическото му здраве, а и физическото, са застрашени от подобна така за физическото фрив... не бива да се прекрачват тук никакви граници, тук никакъв спор няма. Аз говоря за наистина за спор, за аргументи, ако ще е с викане, защото той е добър в това, в кръщялата парламентарна група осъществява терор в парламента с кръщени и с заплахи. Например, той, негови хора заплашват, аз съм говорил с депутати, които казват, че ви пратим в Белене. Това не го казват от трибуната, но го казват на съседите си по седалка. Знам го това, да, ясно видим, чува. Да видим как ще устои на вербалната агресия на привържениците на Левски. Усетва, той се показа като изключително, което очудващо за един все пак опитен политик, той не е от вчера в политиката, очудващ игнорант. Ти да не познаваш най-голямата агитка, да не знаеш, че тя е изключително патриотична, че на всички футболни мачове, в които участва Левски, се веят ликовете на Левски на Ботев и се скандират патриотични лозунги далеч преди да се появи Възраждане. Ти да обвиняваш тези хора, че те били еничари и че те не били патриоти, извинете, това е пълно самоубийство. Това е пълно самоубийство, защото първо не е вярно, второ, то поражда огромен гняв
огромен гняв. Дори до вчера да имало привърженици на партията на Копейкин сред многото фенове на Левски, аз съм сигурен, че вече няма. Това е абсолютно самоубийство и може да поздравим господин Копейкин с това, че ако с успешния... другите, ако не могат да го, така, да го намалят неговото влияние, той сам работи за това, успее да го направи. Работи. Добре. Ето още един цитат от Радев. Сега чакай пак да се скрия себе си и да се виждаш повече ти. Тук какво ни казва Радев? Казва, сега слагаме край на обратното броене, разпада и заявяваме, че България ще пребъде република на равноправни свободни граждани, граждани, които решават своето бъдеще. Национално самосъздание и гражданска енергия са призвани да ни защитат от духовния и моралния упадък. Народното движение няма да допусне. Ето тук вече започва да измества темата. Но да го разделим на две. Обратното броене на разпада, на моралния упадък или какво точно той, нали, използва като изрази, като конструкция, заявяваме, че България ще пребъде република на равноправни свободни граждани. Отново продължава от първо лице множествено число. Ние слагаме край на нещо. Тоест, той се конфронтира вече с конкретна политическа доктрина или като цяло с системата. Защото ако приемем, че той говори с езика на БСП и Възраждане в голяма степен, въпросът е резонен. С кого се конфронтира? Първо, това е абсолютно противоконституционно от негова гледна точка, от това заявление, защото фактически не е вярно, че той представлява някакво мнозинство. Легитимното мнозинство в България, изброено на избори, е това, което представляват партиите, които в момента управляват. Това са ГЕРБ, Продължаваме промяната, Демократична България и пасивно ДПС. Това са две трети от българските избиратели. От чие име говори Радев? Освен името на собствените си избиратели, които всъщност вече се предполагам, че не са и толкова много, защото неговия рейтинг, колкото и да висок, пада и е вече отрицателен също. И защото той успя да излъже много от избирателите на, които на втори тур особено го подкрепиха, от избирателите на промяната на Демократична България, които сега са безкрайно разочаровани и унизени от този избор и от своя президент. Така че първо това е абсолютно недопустимо. На практика той зачерпва представителната демокрация. Второ, той се обявява, за какво обратно броене говори? Кой е той? Някой Виктор Юго ли е? Някакъв Васил Левски ли е? Някакъв огромен морален авторитет ли е, който може да говори за морален упадък, за обратно броене, за някакви духовни ценности? От чие име го говори? Освен, че е президент избран, той не е национален авторитет такъв, който може да си позволи. Може да си позволи като един Левски да напише народа с 4 въпросителни. Не, господин Радев, вие сте щатен служител на българската държава, бидейки президент, и просто не излизате на ниво, не отговаряте на нивото на поста, на който сте. Защото то се побира в определени конституционни рамки, в определена демократична култура, която той не зачита. Пак казвам, избирателите на две трети от българите, къде с отвращение, къде с ентусиазъм, къде с каквото иде, са избрали и застанали за това. Надявам се, че не прекъсна връзката. Това проблем е. А, не, по принцип, си вземеш жена, нали, и пак може, като не ти хареса, да се разведеш или нещо, като се скарат. Политиката не е нещо такова. То е условие за възможност. И на мен не ми харесва управлението, но по-добро смятам, че няма в момента. И нашата работа като журналисти да го критикуваме постоянно. Но да твърди някой, заставайки така в етера, в моралния етер, от тази висота, да раздава присъди, особено човек, който не е могъл добре и още не може да се ориентира добре геополитически къде се намира, който не е, как да кажа, не е направил дори като върховен главнокомандващ нищо за армията, въпреки че е първия български военен, и то в такова време, начало на държавата като върховен главнокомандващ, така нататък. Аз смятам това за изключително нахалство и за загуба на представа къде изобщо, къде си в света изобщо, кой си в света. Ако продължим нататък с неговите думи, Народното движение, така, да, този цитат, второто или третото изречение, Народното движение няма да допусне 3 март да бъде заличен, националната ни памет да бъде изтрита, а българската държавност разградена. Вечна памет за героите на Шипченската епопея. Тук аз се замислям, че има... Кое е това народно движение? Какво е? Някакъв отечествен фронт ли е създал? Какво става?
Къде го това народно движение? Вероятно, при цялото ми уважение към жеста, вероятно тези, които са се качили днес на връх Шипка. Чудесно, извинявайте, аз пак твърдя, аз смятам, че съм повече патриот от много повече от тези, които са качили на връх Шипка. И не съм се качил, друг път съм се качвал, да. Впрочем, само една скоба още да отворя. Радев не го споменава. Нашите опълченци всъщност се бият, да, с части от руската армия заедно, но основно с два украински полка. Тук цитирам историка Стефан Дечев, на него дължа това си знание. Това са 35-ти Брянски и 36-ти Орловски полк. Вазов заедно... пише за орловци, точно. Вазов пише точно за орловци. Така. То, нашето, така че сигурно сега ме е много неудобно да кажа, че всъщност нашата дружба с Украина, която днес имаме, е скрепена още на Шипка, но това е факт. Два украински полка. И да, да не ми казват, че тогава не е имало украинско самосъзнание, че то, видите ли, едва ли не се е появило при Хрущов или едва ли не след разпадането на Съветски съюз. Нищо подобно. Да почитат малко повече и ще видят, че не е така. Така но, че тези манипулации, да бъде заличен 3 март, аз не знам някой да предлага от 3 март да бъде заличаван. Никога не е бил заличаван. Освен това, господин Радев да си провери, да види кога 3 март е бил национален празник. Че и след освобождението не е бил. Да, по политически причини. Защото тоест, че не е било априлското въстание по политически причини, защото е имало много поборници, които са щели да се възгордеят тогава, да поискат статут. Пък интелигентите, които са дошли от, директно от университетите от Запад и от Изток, които тогава съставляват държавния елит, са по-малко някакси. Но в цялата ни история 3 март е бил някакъв празник, но разбира се не е бил национален празник. Национален празник става 90-та година, когато Петър Младенов става председател скоби президент. Или даже още преди това, като генерален секретар. Мисля, че беше някъде, край на 90-та. Както и да е, не е твърде дълго, 33 години. И тогава беше лесно да бъде възприят, просто защото това не е 9 септември. Аз сега пак казвам, нека да е който и да е друг празник, въпреки че аз съм защитник на 24 май, като най-обединяващия. Но въпросът е да не е, да е български празник. С това ние не отричаме случилото се, не отричаме благодарността си към Русия и към руския... и към руските народи, тогава пък казвам, там има украинци. В Руската империя, да. Има финландци, има какви ли не. Поляци, да. Поляци и така нататък. Добре е към руската държава, но, извинете, ние се полагаме постоянно вече век и половина в състояние на васалност на 16-та република, ако националният ни празник реферира към друга държава. Ние не сме държава без история. Не сме държава, включително без собствено усилие за третата си държава. Не може това да ти е националния празник. Особено пък когато тази държава и нейната наследничка днес, Руската федерация, е всъщност новото фашистско лице в края на 21 век и която използва това минало. Вижте, слага в една връзка и Съветската армия, и Руската армия, и 3 март, и 9 май в своята пропагандна линия и чрез своята пета колона тук. Така че аз също отговарям в тази линия и казвам, че не само трябва да бъде премахнат моча, но да бъдат, това ще бъде по-трудно, да бъдат, как да кажа, намалени руските символи, вече които реферират към Руската империя, в центъра на държавата, защото това е унизително. Ние не може да сме, вижте, Колеба го каза ми на миналата година, като аз бях в парламент и го чух собствените си уши на 2 метра от него. Казва, аз ви разбирам колко сте русофили тук. Ама вие не може вечно да сте благодарни, цял живот да сте благодарни. Защото докато постоянно си благодарен, това е робство. Аз не казвам да заличим благодарността. Да. Аз казвам да я снемем от най-високия пиедестал и да я разглеждаме малко по-детайлно. И тогава ще видим, че тя не може да е само благодарност. Защото, хайде да не отиваме толкова в историята, но след освобождението Русия винаги е била против българските национални интереси. Не случайно ние сме воювали с нея в Първата световна. Не случайно тя още присъединението ни обърна гръб и се опита да помогне сърбите да ни разбият, изтегляйки си всичките точно военни, но не успя. Така че аз разбирам сърбите да величаят Русия, защото тя винаги е била с тях и нейните
имперски интереси съвпадали с сръбски. Но за Бога ми, бил съм много пъти в Белград, не съм видял нито една централна улица, която да носи името на който и да е руски цар или генерал. Сърбите, при условие, че имат много повече... При достатъчното историческо основание, да. На Руси. Впрочем, и 78-ма, след тази война, 1877-78, те получават пълната си независимост. До тогава не са напълно независими. Така че те имат много повече какво да дължат на Русия. Тя е с тях до последно, до юговойните. Тя и сега привлече, че е с тях. И те не са толкова благодарни. Нямат булевард Руски, на който се намира парламент и срещу него не гляда коня. Нямат Александър Невски, който е най-големият катедрален храм, носещ името на един измислен патрон на царя освободител Александър Невски, който бил уж бил монголите, но всъщност това е нещо по-много по-зле от Карли Марко, нали, който всъщност е такъв на тяхна служба. Местото се намира на улица Московска. Граф Игнатиев ти е основно улица, този, който всъщност предава Лески и който ни вкарва в идеята за Сан-Стефанска България, която няма никакво намерение възможно да реализират. И така нататък, и така нататък. Не казвам да правим поголовна промяна на улици или да бутаме паметници, нищо подобно. Казвам малко да се обърнем, да започне едно наистина народно движение, както говори Радев, към себе си, към собственото си достоинство, към собствените си усилия в историята. Всеки един народ чества тези празници, не чества чужди. Чужди владетели. В един от репортажите по телевизиите днес ми направи впечатление някакво такова публицистика беше за чужденците в България. И в едно село... Потрасаващо, те чудо от къде се намират. Да. Не, едно на ръка, но в едно село, наистина не си спомням точно сюжета къде се развиваше, местният там селски човек обясняваше на дамата, чужденка, може би от англосвета някъде, с апломб, така доста, с приповдигнато настроение. 500 години сме били под робство. 500 години. Защото тя го пита нещо за архитектурата. И той така... Аз продължавам да разсъждавам върху този казус. Националната гордост, самоосъзнаването, нали, като някакъв народ, задължително включва елемента ние сме били 500 години под нечие робство. Това на мен ми е една идея по-непатриотично. Ние не се осъзнаваме през това, че се опълчваме примерно срещу великите сили, така наречен европейски там концерт на великите сили, с съединението и с независимостта. Не се толкова осъзнаваме и дори спорим дали това трябва да е 24 май, нещо, което е може би безспорен пример, принос както за православния християнски свят, така и за голяма част от европейските народи през писмеността и така нататък. Ние се осмисляме, не и нас и ти, нали, но част от нашия народ, нашите съграждани, през факта, че сме били, и той трябва да се подчертае, че сме били 500 години под робство. Искат си робството. Значи проблема може да изглежда смешен, но всъщност е много, много тежък. Всъщност в България няма образование. Хората са свикнали, голяма част, разбира се, вече не всички, но значителна част, това се вижда и в социологическите проучвания, че това, което са учили и чели някога, това е истина, света е свети за всички времена и че това трябва да се учи по същия начин и днес. И ето и до днес виждаме директни такива из политическа целопотреби. Ще ли да махат Вазов? Няма да позволим да махнат Вазов. Да, това също е част от неговите изказвания. Да. Чакайте, никой не маха Вазов от никъде, никой не маха 3 март. Просто те са чели, че е робство и значи трябва завинаги да бъде робство. А че това е просто един романтичен израз, използван от нашите революционери през 19-те, който няма нищо общо с действителността, защото това не е робство. Робство е на негрите, чернокожите. Афроамериканците. Негри, афроамериканците, тогава така са били наричани, да, които са връзвани с вериги, бити и продавани. Такова нещо, да, в Османската империя има в някакви периоди в началото, с някакви изключения, изобщо не, но отговаря това на истината. Всички знаят, в крайна сметка, предполагам, че и тези, които обичат робството, как Достоевски описва идването на руските войски и казва, ние бяхме толкова възмутени, ние за да освобождаваме едни роби, защото и те знаят, че сме роби, а те тук седи китни градинки, живеят по-богато от нас, вика пълни дворове с кокошки и крави и да, вика, поднасят богачата с хляб и сол, ама гледат така някак си настрани изкъсо. Вика, ах, как им се възмутихме на тия българи, ние сме дошли да ги освобождаваме.
че са роби, пък те не са роби. Така че, видите ли, това е тотално тази тотална безпросветност на огромна част от населението, което 30 години след демокрацията не е седнало да прочете една книга, не е седнало да ревизира това, което са го учили по идеологически начин, не е седнало да раздели, да помисли, окей, руснаци наистина, истински са дошли да ни помогнат, но има държава с нейни си интереси, тя има проливи. Раздели ги тези две неща. Помисли дори след това и с уважение, защо руската държава е срещу нас. Защо тя си има собствени интереси, ние си имаме собствени. И те са в противоречие. От тук нататък никому не е длъжен. Не, ако се върнем на... Вечно, руснаците, вечно и това е такова безпросветие, такава тотална безпросветност, че със съжаление тя се предава през поколения, защото пък съвременните най-млади, те пък изобщо нямат никакъв интерес към история, към минало, изобщо не могат да се ориентират. И каквото бабите са ги учили, когато родителите са били гастарбайтери и как е било хубаво при комунизма, така са ги учили, че ние сме били пред потропство и че Русия е най-велика и най-хубава. Ма не е необходимо нито да е хубава, нито да е велика просто. Необходимо е ти да имаш собствено самочувствие и достоинство и да знаеш къде се намираш в историята и какви са ти достоинствата. Ако се върнем към заключителната част на този параграф от президента, който прочетох, аз имам едно логическо объркване, мога да го кажа. Той на връх Шипка, в деня, в който честваме епопеята Шипченската, прави препратка към 3 март, като към истинския символ на свободата. И аз не мога да разбера, на 3 март нашите опълченци, те са били за какво? За васално, нали, част от България да бъде васална територия, нали, разделението Румелия и княжество България. Защото това също ми се струва неиздържано, ако не исторически, то поне политически, тъй като героизма на опълченците, нали, които най-накрая генерала идва с гръм, нали, руския генерал, които заедно с орловците, т.е. в голямата си част украинци по това време, части от имперската руска армия, те се бият за същата тази свобода, която в голяма степен приписват в момента про 3 март настроените хора, именно на 3 март, на предварителния мирен договор, примирието, което е сключено тогава, с ясното разбиране, както ти подчерта, че той не може да бъде реализиран, и в последвалите събития доказват това в крайна сметка на Берлин. Така че, има ли тук според теб някаква логическа така, несъвместимост? Напротив, това неконсистентност. Да? Напротив, това е най-хитрата и най-логичната така, конструкция на Радък според мен. Той иска да каже, за това го връзва с 3 март. Вижте, 3 март не е само на руснаците, понеже шипченци имат заслуга и заедно сме се били. Ето това е наше общо дело. И не са правилни, които казват, че 3 март е руски. Не, той е наш и български и руски. Той това иска да внуши. Аз пак казвам, голямата подмяна е друга. Отказа от 3 март като национален празник не е детрониране на 3 март. А е, как да кажа, второ освобождение, ако щете, освобождение от освободителите. Не може век и половина ти да си... роб на освободителите си. Съжалявам, ако 500 века сме били под робство, това също е самоналожено робство. Ти да си вечно благодарен. Благодарността не се изразява в робство. Благодарността, впрочем, това Левски го е съзнавал най-добре. Защото неговата, както знаем всички, нали, неговата теза е, този, който ни освободи, той ще ни пороби. Да. Затова трябва да се опитаме сами да го направим. След краха на неговата организация. Революционерите, които подготвят априлското въстание, си дават сметка, нали, че това няма как да стане с собствени сили, но ние ще отворим такава люта рана на тирана и така нататък, то ще призвикаме великите сили да ни обърнат внимание и да решат проблема, което се и случва, наистина. Априлското въстание започва е повода за тази война. Но пак казвам, най-голямата лъжа на Радев Копейкин си е, че някой иска да им отнеме 3 март. Не, не иска да им отнеме 3 март, а иска да даде на българите техен си най-български празник. Ако искаме да е свързан с третата държава и освобождението, наистина, или нека да е априлското въстание, или да бъде съединението, или да бъде независимостта, или да бъде... каквато искате друга, някаква величава победа
или да бъде рождения ден на някой наш велик герой, ако щете на Лески. Но трябва да е нещо българско. Не може, просто наистина, аз понеже съм живея в центъра и всеки ден виждам само много чужденци, ходят се ни телефони и гледат, нали, по кои улици къде вървят. И всички изпадат, чувам и дидовете, които водят на английски на групи от София Тур. И целият център, той е изцяло руски, от сталинска архитектура до улиците, които се намират. И понякога, не понякога, често пъти се задават въпроси, ме какво толкова вие, нали, сте имали отделна държава, защото всичко е руско. Те не могат да го разберат това. Просто това не е обяснимо. Такава доболка, признателност не е човечна. Любов необяснима. Любов необяснима. Толкова преданост, че чак аз наистина не мога да разбера. При условие, че тя не може да бъде еднозначна. Тук говорим за държави. Ти не можеш да си предан към държава. Държавите не са лица, не са хора. Може да си обичаш руския народ, ето аз пак казвам, съм по-голям патриот от и по-голям русофил. Аз съм завършил руска гимназия, езикова. Много обичам руска класическа музика, да слушам, чета, гледам, между другото, украинския канал на руски, слава богу, има такъв. Така че няма никаква тук русофобия, просто има патриотизъм, който е задължително срещу всеки друг, който не е по-високо в твоя национален интерес. Това е патриотизм. Тези русофилски патриоти, аз не ги разбирам, когато поставят над собствената ти идентичност и над собствените ти исторически принос, не че и чужд. Колкото и да е близък, той е чужд. Също като учил в руска гимназия, с удоволствие, даже аз съм литературата, нали, РКЛ, руската класическа литература, аз съм я изучавал в оригинал, нали, на руския език съм я чел. Първите фантастични разкази, преди още официално не е ми популярно масово да се говори за научна фантастика, аз съм ги чел, нали, на едни сборници с фантастични разкази за пътуване във времето, за какво ли не, нали, на руски език. Това, по това време, тогава, 80-те години на миналия век. Като стана дума за Левски, още един цитат от Радев, само секунда пак да го мушна отстрани, така че да се вижда. Ето го. Непростима безотговорност, пише той, е да предаваш... Само секунда. Така. Непростима безотговорност е да предаваш идеали, в които са вярвали, са вградили живота си и делото си поколения българи, идеалите на нашите възрожденци, Левски, Ботев, Гоце Делчев. Тук пред паметник на свободата сме събрали да заявим, че след епопея на забравените няма да допуснем онези, които винаги липсват тук на върха, да ни натрапят епопея на зачеркнатите. Да манипулират историческата памет, да посягат на български светини, да се чудат през годините как да изхвърлят Вазов от учебниците. За Вазов говорихме вече, но епопея на зачеркнатите, той какво точно има предвид? Целият този пасаж от началото, това е, тук ви съжалявам, че го кажа в абсолютно прав текст, господин президент е лъжец и манипулатор. Абсолютен лъжец и манипулатор. Никой не е зачерквал идеалите на Левски, Ботев и Гоце Делчев. Никой не му е дал правото той да е интерпретатор на възрожденците. Абсолютно. И да е говорител на поколение българи. Никой не му дава това право. Пак казвам, той не е нито Вазов, нито някакъв огромен духовен авторитет, да кажем като екзарх Йосиф или който и да вземе от нашите големи авторитети през последните 150 години. Господин президента не се е заслужил като такъв и затова е първо изключително нахално от негова страна, второ е лъжа и манипулация. Ако той под идеалите на поколенията българи след Левски, Ботев и Гоце Делчев смята, че всички са русофили, първо това не е верно. Тримата не са. Напротив. Това са всъщност русофобите в българското възраждане, редом с много други. След това и с държавниците след освобождението. Ако смята, че епопея на забравените някой ще я маха, това пълна лъжа. Преместванията в учебниците, в учебното съдържание, махането на едни произведения, които са неразбираеми заради езика си, не е епопеята, която между другото не е с главна буква, защото това не е, очевидно няма предвид самото стихотворение, самата поема. Това са изключително долни манипулации, които идват от обитателя на една сграда, която всъщност е заедно с МОН, са в едно, на практика, да, в един корпус, в една сграда. Архитектурен, да, ансамбъл някакъв там. Това е все едно някакъв второразреден, дори Копейкин не говори така, второразреден негов подгласник плямпа някакви такива лъжи от трибуната, както правят много често.
изключително ниско ниво, пак казвам, президента лъже и манипулира. И това трябва да се казва много ясно. Ако иска да съди когото иска, ще го докаже. Абсолютно безобразие, пълно безобразие. Да. Сега, понеже стана дума за други държавници, преди това да те попитам за тази реч на президента, в крайна сметка, как се вписва в политическия контекст, профил на днешна България, защото аз имам усещането, че тя не е много в крак с времето. Леко анахронична ми се струва по отношение на това, че ни връща сякаш в, или препраща, не връща, препраща ни към други исторически периоди от най-новото ни време, от зората на прехода до сега, нека го кажем така. Тоест, доколко тя се вписва, според теб, по твое мнение, в сегашния политически контекст или обратното, прави с нашия обществено-политически живот неща, които не са съвсем в съответствие с реалността, със съвремието? Опитва се да подмени истинския политически дневен ред с някакъв нафталинен, русофилски, от 19 век патриотизъм, с някаква измислена носталгия. Пак казвам, това няма нищо общо с патриотизма, освен това патриотизма не е архаик. Патриотизма не стои само в музеите, не стои само в така, някакво тежнение към миналото. Или в татуировка, или в някоя татуировка. Или в някоя татуировка. Патриотизма е да можеш да живееш и да въздигаш страната си в днешно време. Да осигуряваш на следващите поколения по-добра, по-велика, ако искаш вече по друг начин, не с армии, с територии, по-велика държава. Да, да съхраниш идеалите на миналото, да ги преосмислиш, ако трябва, претворяваш в съвремието. Но не е просто да казваш, защото Радовото послание, както и на всичките от такива около него, е това. Вижте, тая Европа не е нашата. Той е дневен ред, който сега тук да помагаме на Украина да ходи в Шенген, в еврозоната, това не ви касае. Ние дайте да се върнем да си рецитираме Вазов, опълченците на Шипка и да развяваме руски байляци. И ще живеем като в някаква възстановка. Ама не, никой не пленската панорама. Никой не е против да рецитираме Вазов. Разбира се, че не е против, но когато това се превърне в... Вижте какво има политическо в неговата реч, свързано с Европа. Освен това, в цялата му тази кратка реч на Шипка, е, че видите ли, това не е Европа. Ние сме се родили европейци, защото руснаците са ни освободили. И ние сме европейци по рождение. От тук нататък нищо европейско няма. Това казва той. Вие сте европейци, защото цар е освободител ви освободил. Иначе щяхте да сте си османци. А отказа му да свика... И дайте да се върне в миналото, или които наследниците на този цар ви казват в момента, че е правилно това да правим. Аз така го разбирам. Прочетете да видите, че на практика това е цялото съдържание политическо-геополитическо в речта, защото навсякъде, два пъти, където използва Европа, той казва това. Той казва, това не е тази Европа, ако е тази, на нас не ни трябва. Нашата Европа, ние сме си европейци, обаче царя ни е направил такива. Минаваме за финал. Не, може би, дай в края да обсъдим пък изявлението, не толкова официално, но няма как да не е, примерно, да е съвсем неофициално, но не е като реч произнесена. Изявлението му пред медиите в края. Преди това аз съм подготвил един цитат интересен, за да направим някакво сравнение все пак от Стамболов. Той казва следното: ако русите проляха кръв и ние не проляхме вода, 100 милиона Русия загуби 40 хиляди войници, това е не съвсем коректно, тъй като по самите данни на руски тогава имперски медицински документация медицинска, жертвите са 15 хиляди, не повече, или 20 максимум, като голяма част от тях са и заради инфекциозни заболявания, лошо лечение и прочее, но няма да успорваме думите на Стамболов, буквално и така е недвусмислено. Та, 2 милиарда лева. За избитите си синове те взеха Бесарабия и цяла област в Азия. А за изхарчените рубли те взеха тройно военно обезщетение от Турция, за окупацията те взеха и от нас 20 милиона. А ние, от 3 милиона народ, ние дадохме жертва 100 хиляди души, опустошенията и пепелищата попълниха цели натрупвания от векове, погълнаха цели натрупвания от векове, чиято стойност надминава
10 милиарда и така нататък. Какво получихме? Отечеството ни разделено на 5 части и разделено по милост на различни държави. Още едно натрупано опекунство, натрапено опекунство, което ни дава всеки час, което ни души всеки час, което ни спъва всяка стъпка и ние ще хвърлим той, ще отхвърлим той опекунство. Ето думи на Стамболов. Посочва няколко факта, много значими. Ние не сме... Аз не знам получили... колко са факти, все пак историците по-добре могат да кажат. Мисълта Стамболов, ми е, че ние не сме значение. Получили нищо даром. Той това казва. Ние също сме дали жертва. Да, наистина, аз се съмнявам и в бройката 100 000 жертви наши, но ние сме получили наистина също, не сме получили нищо даром. Да, България е разделена и да, вероятно голяма част от историческото наследство също е било унищожено в хода на военните действия. Но от погледа на един държавник като Стамболов и един държавен глава като Радев, ако трябва да ги сравним. Разбира се, че са несравними. Освен това, Стамболов имал нещастието да види така руското опекунство по време на преврата, контрапреврата, режима на пълномощията. Изобщо руската сериозна намеса тогава и трудностите около княз Александър Батенберг да остане на поста си, битката с русофилските офицери в едни много горещи времена, така че той няма никакво основание да бъде, как да кажа, руски фен. Нали. Точно по времето на Стамболов, веднага след освобождението, се вижда много добре каква е ролята на руския царизъм и че всъщност той е дошъл да ни, не да ни освободи, а просто той да ни вземе под да ни откъсна от пътнишаха и да ни вземе под пътнишаха, за да има един плацдарм към проливите. Това е изконната руска мечта и стратегия. Наследена през няколко империи, да. Това българите го знаят, обаче някакси казват, ама то не е така. Ама нали ни освобождава? Точно така е. И точно така е. Значи, ако толкова те обичаш, казват, добре бе, ето даваме ви всичко, ще се бием още, да си вземете всички територии, бъдете напълно свободни, не искаме да ви се мешам по никакъв начин. Станете по-хубави от нас. Не се случва така. Държавите не са приятели, не са хора. И това българите трябва в крайна сметка да го разберат. Без да мразят Русия, просто да обичат себе си. Защото Русия не ги обича. Тя обича също себе си. Това е положението. Да, това е може би важният акцент. Нали? Русия обича себе си. Нали? Не го прави от чиста, безкорисна любов към нас. Аз даже не вярвам, че българите толкова обичат и руснаците, включително и хора като господин Радев, защото не съм чул една дума от тях за другите руснаци, които са в малчество, както са тук. За тези, които страдат от момента от почти фашистския режим в Москва. За тези, които им прогонват от страната или ги хвърлят на десетки години колония. Или ги тормозят по всякакъв начин. Бият ги, гонят журналисти, закриват вчера центъра Сахаров. Аз не съм чул една дума от тези хора за тях. Това също са руснаци. За мен те са ми много по-близки от другите руснаци. Но, тоест, българина според мен, този българин, който е чието говорители са Копейки, Нарадев и Сие, всъщност обича руския бутуш и къмшик. Той обича единовластието, силната държава. На него не му прави впечатление нито от зверствата на Сталин, нито от зверствата на Путин. Нито империализма на руските царе, императори. Не, това изобщо не го. Напротив, това го възбужда сякаш, което е доста печално. Да, трилва го. Ако заключим, ако тригърва, или да, или от трил, от вълнение, нали, развълнува го по някакъв начин. Да завършим разговора с отказа му на президента Радев да свика консултативния съвет по национална сигурност заради убийството на трактора. Ще цитирам пак 2-3 реда от неговите думи. С хора от записите и с техните ортаци от тъмните политически сенки ли да го свикам. Не мисля, че това е от полза на националната сигурност. Потвърждава се максимата, че когато държавата е слаба, мафията е силна. Държавата е слаба, защото сегашното управление е беззаченато в скандални записи, омерзително съглашателство. Само секунда. Секунда трябва да добавя. Време за запис. Така. Добавих.
омерзит. Така. Ясно, и по-нататък. Да. Публикуват се черни списъци на граждани и журналисти, притискат се медиите, призовава се към цензура, овладява се МВР и службите за опоручаване на изборите, за тяхното използване, за корисни политически и икономически цели и така нататък. И така нататък. Тоест, той сякаш надгражда, именно защото е освободен вече от тежестта на официалното публично представително говорене по време на реч, честване на една светла дата в българската история заради усилието, което са положили и българските опълченци, и орловците, и надгражда сякаш с цинизъм, надгражда казаното. Да, каквато, е, каквато беше речта, но това е абсолютно безпардонно нахалство, списъци, мед. Значи има обективни критерии. Ние се изкачихме малко в класациите на по свобода на, на медиите, тъкмо и по негово време, и, и сега, тъкмо след, след един друг период. Това, че някакъв сайт украински извадил някакъв списък, това, колко време се развява още, колко списъци има някъде си и, и какво той не е верен. Всички знаем кои са русофилите, без да ги българските политици, кременофили, те не са русофили. Путинофили. Всеки и аз мога да седна и сега ти направи, ти ще направиш. То е ясно, както те ще направят списък на безродниците, нали, според тях. И па аз вербално почти всяка вечер направя този списък, да. Вербално каза почти всяка. Да. Слушам те, слушам те. МВР беше овладено, овладяно от него, когато беше служебен премиер. Той назначи всички областни управители, всички шефове на РДВР, ОДМР. Нормално е, когато дойде ново управление, просто да ги смени тези хора. Не са тайна за никого от журналистите и от политиците по поздравленията на президента да се намърда, бих казал с тази дума, в местната власт, чрез свои бивши такива проксита, областни управители, шефове на областни управления на МВР. Много е, за всички е ясно, особено на местни избори, че няма как да бориш корупция или да притискаш купуването на гласове, ако шефа на областна дирекция на МВР или на районното полицейско управление в Енския център си прави оглушки или просто дори ги насърчава. Няма как да стане, разбира се. Така че това са пълни глупости, отново прах в очите, които хвърля президента. И аз бих попитал и бих призовал и колегите да се заинтересуват, какъв е бюджета на президентството. Всички негови служебни министри, премиери, станаха секретари. Да, да, ма колко секретари има президента? Той има секретари вече за три правителства. Кога е имало такова президентство? Ами да, да. В момента, в който някой излезе от служебното, просто става секретар. В момента, в който бивш главен секретар или нещо пак високо, става секретар на президента. То президент някаква власт в сянка ли е? С чий? Да, те знаете, че тези заплати са доста високи. Заплата на секретар на президента. Ако хората реват срещу депутатските заплати, те са не по-малки. Какво извършват тези хора? С какво точно го съветват? Президента всяка седмица държи някаква реч някъде, която всъщност е политическа заявка. Политическа реч. Това двама-трима исторически грамотни политически зрели текстописци могат да му пишат по една реч на 2-3 дена. Точно така, но то освен секретари има и такива. Много ми е интересно какъв е бюджета на президентството, колко се увеличил, с какви заплати и каква е прозрачността вътре. Защото той, ако говори, че видите ли там едни записи, тайна сглобка, аз пък не съм видял в президентството как се взимат някакви решения. То не е необходимо, защото президентът е институцията. Но в този смисъл тя е по-непрозрачна. Другото е прозрачно. Да, може да е грозно, може да е гадно, но е прозрачно. Това е политиката. Там има различни партии, различни интереси, различен институционален контрол. Президентът не отива, хваща един микрофон и говори контролирано. Президента не е дал веднъж пресконференция. Единственият път, който допусна и беше съсипан от Зеленски, който допусна такъв директен разговор, нережисиран, се видя колко е глава болна, с извинение. Да се наложи да каже, айде, благодаря много на медиите. Нали? Айде да го видим, господин президент, ако успее да си изкара мандата и да е жив и здрав и да не го импичнат, да го видим като редови политик, какво ще успее да завоюва. Аз не смятам, че ще успее много, защото като няма казваш такива качества. Аз се казваш, е замайл, че е голямата работа. Много си повярвам. Като казваш контролирана среда, като казваш контролирана среда, аз се замислих, какво имаш предвид? Когато той прави тези свои, нека ги наречем условно, брифинги, той излиза пред медиите и там има минимум 4-5 микрофона с различни шапки, нали, телевизии, различни медии онлайн и всякакви други, нали, радио и така нататък. Да, и какъв въпрос е чул до сега? Как ще коментирате убийството на
Алексей ще Петров. Направите, ще свикате ли къса на съда? Ще свикате ли къса на съда? Това са въпроси. И няма контра след това. Това не... Аз съм съгласен, че президентът е ниво, който не е, нали, някакъв полеви коментатор и да влиза в диалог с всеки, но допък президента също злоупотребява с правото си на обращение към нацията, което му е дадено по Конституция. Той се превърна телевизионен говорител. Ами да, впрочем, забелязващо колко вече честване. Ние имаме всяка седмица някакво честване. Окей, никой не оспорва тези дати. Но то са едни зари, то са едни апломби и насякъде говори президент. Тоест, това е повод той да се изкаже, да говори патриотично и да вкарва много политика и геополитика все повече и все повече в тези речи. Той ти говори за Шипка, но ти говори срещу правителството. Той ти говори за Гоце Делчев, но ти говори срещу правителството и срещу Европа и НАТО. Изобщо това прави президента. Това е злоупотреба с правото му на обращение, което е дадено по Конституция. Той не му е необходимо, защото вместо да стои пред телевизор и да говори официално каквото обращението, той го прави от заря, от митинг, от полагане на венци, от честване. Впрочем, този наш патриотизъм на тези чествания е също доста нафталинен и в някакъв смисъл извратен. Ние честваме винаги с заря. Аз не съм видял едно честване, което да е включително загибал, което да е някакси тъжно, минорно. Наистина да почетем паметта на хора, които са паднали за нашата свобода и за нашата страна. Ние заря правим. Обеси ли Левски заря? Родил се Левски заря? Не, добре, айде да завършим така. Както да, това е друг въпрос. Да завършим така. Звъните ги журналист от Reuters, BBC, избери си една медия и казва: колега Стойнев, тук подготвим репортаж, имате 15 секунди, вашия президент произнесе реч, моля отговорете на въпрос каква беше тази реч и какво каза президента. Слушаме ви за Reuters. О, тук трябва да е по-обрано. Президентът използва една значима национална дата, за да все разделение за пореден път в българското общество, да се заяви като лидер на политическата опозиция в парламента и в обществото и с доста недостойни манипулации, включително да отмести дневния ред на страната към някакво минало, прокарвайки фалшиво патриотично минало, това не е истинско патриотично минало, според мен, прокарвайки под сурдинка, под килима основните пропагандни тези на путинския режим. Защото целта на путинския режим е тази да ни откъсне в съвременето от Европа и да ни обърне към някакво минало, което на нас ни е добре познато така, както тогава са ни учили по руски тертип в учебниците по история. Ето това е всъщност сериозната база на Радев и на Копейкин. Че българите 40+, 50+ дори, имат представа за историята си от едни учебници по история, които са писани в едно друго време, под една друга идеологическа шапка и сега просто им вадят този спомен и им казват: вижте, така беше, те се опитват да ви го вземат. Нали? Искат да ви отнемат 3 март. Не, 3 март никога не е бил наш. Веселин Стойнев за контракоментари Reuters по темата президентската реч. Благодаря ти много за това включване. Наистина съм ти благодарен за анализа. И да, до скоро и да видим как ще продължи сагата Копейкин срещу София Запад. Благодаря ти. До скоро. Това беше днешния епизод на контракоментар с Веселин Стойнев, журналист от Business Global и колумнист в Deutsche Welle. С него обсъдихме речта на президента, нейните съвременни, актуални към днешна дата политически измерения и исторически поглед върху това какво всъщност каза президента, къде постави България и какъв е паралелът между президента Радев или както той го нарече Румен Петен и някои истински държавници като Стамболов, истински визионери за България, каквито са нашите възрожденци, революционери и героите от нашата национално-освободителна борба. Благодаря ви за това, че бяхме заедно. Ще се видим утре с поредния епизод, гост и събеседник в Контракоментар.